Здравейте, деца! Надявам се да ви хареса поздрава на Никола. Сега имаме още една изненада за вас. Нашият приятел Христо ще ви представи играта на 5 зайчета. Добре. Нареди ли се зайчета 5? 1, 2, 3, 4, 5. Нареди ли се ред по ред? Белички, дебелички. С очички като звездички. С листенца като ушенца. Или ушенца като листенца. Заиграли сте на телефон. Първото казало. Последното чуло. Първото казало. Последното чуло. Куче! Куче, куче, де воде, телефона отиде. Харесаха ли ви зайчи? Искате ли пак да излязат? И какво ще ги накараме да правят? За подскачате! Хайде, зайчите, елате да подскачате! Ще броим ли колко пъти скачат зайчите? Да! До колко ще скачат? До 5 или до 10? До 10! Хайде! 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. О, колко бързо броите, не мога да ви смогна. А сега какво ще ги караме да правят? Хайде, зайчета, да видя как танцувате. Дичай, може ли малко помощ? С музичка малко. Хайде, зайчета! А вие може ли да пеете? Passa estrada, trigo, milho e
която вие родители и деца бяхте само наблюдатели. Време да се присъедините и вие към нас, вече направиха част от наблюдателите. Вече е време и вие да станете участници в нашата има ателиета, като може да се включите едното от тях, пластелин и градинар. Ето тук тази беседка. Децата също могат да нанесат своите лица. Вие родители може да се присъедините в ателиета за парцалени кукли и там със своите дете да изядете такава, която да си сете вкъщи. И ще да кажат от нашите деца, от нас в присъедините родителите могат да получат съвети за това как може лесно да се тренирате. А после ще ви изгоним, ще ме напусне, да изгоним допълнително, така че няма да се